След като се опитаха да ошмулят парите от Европейския съюз за плавен енергиен преход, но бяха хванати от партньорите си, Денков и веселата му компания смутено обясниха, че са се объркали. Тези вече наистина ни мислят за пълни идиоти. Как така е станало объркване, бе, Денков? Та вие сте наместили почти 2 милиарда за вашите фирми, а на енергетиката сте казали майната и сега ми обяснявате, че това било неволна грешка. Логично, този дребен и неволен пропуск доведе до нова вълна от справедливо недоволство, този път сред миньори и топлоенергетици, чиято съдба е поставена на карта заради изострения апетит над нар. Управляващи. Това е поредния скандал, който ще ескалира в протести срещу групичката на Гаря от посолството. Най-вероятно проблемът ще се реши и то от същите хора, които го посочиха, но разбира се, след като Денков поеме поредната порция бой. Някой сериозно се е заел да ликвидира американския политически проект в България, и го прави методично и планомерно. Всеки божи ден излиза на бял свят по някоя гадост, сътворена от това жалко подобие на правителство. За няма и 100 дни ротационния кабинет не е взел нито едно добро и популярно решение, само най-долни низости и мерзости. Цялата дейност на Денков и привидно, подкрепящото го мнозинство се състои в налагане на русофобия по един талибански начин, който определено постига обратен ефект и разбира се неизменната помощ за потъващата Украйна. Естествено, покрай това, че всеки ден се кланят на восъчни фигури и всячески се опитват да демонстрират лоялност към тях без никой да им е иска, постоянно и упорито се опитват да си откраднат нещичко, но някой всеки път ги хваща. Явно Денков и некадърните му министри не разбират, че украинския проект е пред закриване и продължават да кряскат "Слава Украйни" с цяло гърло, вярвайки, че това ще се хареса на посолството и Гаря ще препоръча да останат в Министерски съвет още мъничко и ще разпореди на Бойко да си затвори очите, да могат да чопнат нещичко, въпреки че е повече от очевидно, че те реално нищо и никого не управляват. Това правителство е турнато, за да послужи за социален отдушник, а Денков е най-обикновена боксова круша и контролиран дразнител. Дори и визуално всичките тези хора изглеждат грижливо подбрани, така че да предизвикват максимално отвращение и погноса. Всяко тяхно появяване води след себе си вълна от омраза, която на моменти ескалира от призиви за агресия до присмех и подигравки. Всичко това ме навежда на мисълта, че някой активно работи с цел превръщането на българите в яростни американофоби. Ежедневно и методично. Ако е така, това означава, че Чичо сам се приготвя да си ходи и преди да напусне ще се погрижи да си спази договорката и да остави на следващия една добра среда, която да го приеме бързо и лесно за свой. Това неминуемо води до логичният извод, че най-ефективният агент за влияние на Русия у нас е самата Галя, тя постига най-бърз, видим и неотменим резултат. Другият вариант е, че чисто и просто толкова си могат, а кирчовщината е проникнала и се е мултиплицирала в центровете за влияние, откъдето ни се пробутват всичките тези карикатури. Ако е така, очевидно кураторите въобще не познават нашия народ и много жестоко са се объркали, а всичките им пари и дългогодишни усилия са отишли на вятъра, както и тези за Украйна и нейната несъстояла се велика победа, която трябваше да унищожи Русия.